Kemal Soyder'e en büyük delikanlı. Her adımı cesur, Her sözü anlamlı. herkes bakar ona, ders alır yolundan. Kemal gibi ol, güç gelir duruşunda. Поздравај од софијанци, за всички тарикати од дерманци, за момчетата с јаките ланци, за момчетата с новите хитачки, за шампионите с многото бръмчалки. Хайде бе Кемале, ти си тарикат, от всичките ни хора Кемал е най-богат. На дерманци тој си е патрона, И на махалата баш е ел патрона. на дерманци тој си е патрона. На всички в България е ел патрона. За теб Кемал всичко ще даде, ще даде. Ани ти да си добре, За теб Кемал всичко ще даде, ще даде. Ани ти да си добре. Уиски, водка и текила, Сойдере на всички курви ви налива. С душмани няма той какво да каже. Черния кошмар, Всеки ще накаже. ей мишки, Тарикат не ставаш, тарикат не раждаш. Кемал сега ще ви покаже. Хайде бе Кемале, ти си тарикат, от всичките ни хора Кемал е най-богат. На дерманци Той е баш патрона, когато каже дума, слага ви закона. с черния кошмар, Всички ви наказва, как да бъдеш тарикат си. ви показва. Чакмак, автомат. Автомат. Като господар седи на трона, прави оборот от 200 бона. Пълен тарикат, какво да ви говоря, Кемал е човека, гадна порода. Рак таки так, виж го къв е як, на всички ви показа къв е тарикат. Напълни маси до зори, притежава милиони в евра и долари. Рак цак и цак, Виж го къв е як, зак загизак, от всички тарикат. той е най-богат. Рак, цак и цак, Кемал като минава с него цял парад. С Мерцедеса 6.3, фумо е пакета AMG. Жена ти на Кемал редовно си звъни. иска с него яко да гърми. Ей, с Мерцедеса 6.3, фумо е пакета AMG. Всичките мъже да крият техните жени. Кемал Сойдере излиза да гърми. Фамилия